Точно пристигнахме перфектно на време за сутрешното калване. На изгрев да ги убиваме. Влизаме на първия вир, който видим и почваме да въртиме по цялата река. Чакай, не бързай, Саши видиш. И двамата сме изтръпнали да мятаме. Тук бяхме преди. Оу, течението верно е баш за метеора. Нищо, аз ще пробвам с зибайца. Екстра. Откъде беше? Е там, чакай. Давай. А, не, тук беше добре. Е, сега ги убихме. Направо лайв шот. Ау, супер! Хващай първата, айде, давай. Да тръгнем. На нещо е мътничко. Забигаме, брат! Нещо силно е! Нещо силно е! Това течение не мога да се извади. А не, клон! Фалшива тревога! Базикам се, бе, риба е, брат! Риба и то голема, ма трябва да изкарам тук от силното течение. Его е! Знаеш как се дърпа? То на Валей Хантера се усети първо. Това на Риджи. Чакай. О, кефалче! А? О, тукмак! Чакай да не закачи куките в кеп. Няма. Държа. Браво, бе. А, благодар си. Първата риба. Първата рибка. И го имаме на лайфшот на дъни кефалчето. Яко, починахме ги. Ще е добре. Земи е, това е топ бяч. Е, такова риджи сложи. Също като моето, само че е електрико. За тази мътната вода даваше още по-добре. Веднага. Веднага, аз тя слага и риджито и метък. Ама тая е по-мъничка, това може и костурче да е, брат. А не, е сега почина да се тръска. Какво си ти, бе? Костур ли е? Или кефал пак? Няма да ловяш, аз костурам само. Кефал че ли е? Да. Малко кефали. Днеска това ще. Връщаме го веднага. Каза, че я фана, я? Хе, браво, бе! Костуре! На какво го хвана? На гръба? Човек, направо като го фана и пари. Как ме измлати, беше или удар на разпер, или удар на кефал, обаче мощно. Много злобно ме удари. Само кефала и разпера бият така мощно дет, за да ви вземат въйцата от ръцете. А тая въйца, понеже горната снатка е много по-дълга, и се усеща много по-различно, като усещане е невероятно. Давай, спасихме капото, от тук насетне всичко е бонус. Сега почваме да местиме по местата, леле какво слънце. А, това кепа има и метърче ли? Да, бе, с метърче, бе. Тук е място огромно, ама е шаранджийско, не е за нас. Тук реката е огромна, брат, ама и виж каква е кална. Е, тук ще са страшни щукарски джунгли. Е, тая костенурка е огромна и то от нашите блатните. Трофейна блатна костенурка европейска. Е, тук ще метна една клатушка веднага. И аз къде ходих тогава настрани? Абе, не бе, там беше аз... Ама е, тука са джунглите, бе. Не, бе, ма не, тук е, бе. Абе, казвам ти, че не е тука. От другата страна беше. Има много хубава така зрителна планка. Тука се муших аз, май. Ай, Саши, вие. Аз ти казах, аз се забих тук, те беха два пътя, но там беше читавия, а аз се забих е тук през някакви куприви. Не знам дали изобщо не мога, сега ще се опитаме, ще влизаме направо в реката. Ти понеси с кубинки, аз съм с кросфит. Гледай какви гъби, бъбърто. Намери ли къде да влизам? Поне сме сигурни, че не е облавяно място. Еги тия паяци, тия като охапат и директно се подуваш. Аз за да си прецакам чисто новите найкове, и тръгнах за риба с кроксула. Кроксула. Въобще не бях предвидил да хода, мислех само по пристанища. Ето го, бе. Але, виж го. Виж го, бе. Пак? Да, бе. Его е. Бегай, бе. Чуш. Гледай как се катери пак по мене. Бегай, бе. Къде е, бе, брат? Пак е на тебе, пак се качи. Я го махни, бе. Бегай, бе. Къде отидете? Я да се обърнете, да имаш нищо. Гърба някъде.
Не, тук няма. Яй, че то Цецо го беше изял един такъв и он беше старал 4 дена дни, беше в бокс. Да не се покатери пак. Ала аз го фърлям във водата тоя път по мен. Чист си като сълза, нямаш ни. Супер. Еми това е, влизаме вътре в реката да видим какво е положението. Е, там има хуби каманяци. Сега ще дръннеме некое кефалче, тук си мисля. Оха, гледайте каква гледка се открито, че то пред мен. Сега ще проверя тия камъни. Само че сложа малко по-малък воблер и ще тръгвам да ги търся нагоре по течение. Вярваш ли ми, че аз като дойдох тука, братле, тука всичко беше усечено и беше с коридори. Влизаш от тука и вървиш до там, до края. На всеки 2 метра са е тия тарантули. Майди, аз съм по джапанки. Майко, гледай го какво. Е това, ако те удари, направо те парализира. Това колко магарата. Сус, бе. А, сус, отгоре ми. Къш, махай сус. Със сигурност никой не е идвал на това място, което ще отидем. Дано има риба. Вече от половин час крачим в адската жега. Въпросът е как ще се върнем. С наведени носове или героично. По-добре, плуваме по реката, брат. Абе, не си спомням да сме ходили толкова. Тук е, ако умрем, някой да намери, да знаеш. Знам, да, поне единия трябва да оцеле. Чай, че тук никой не е минал. Значи важното е, въпреки че е непристъпно, е много важно да сте с подходящи обувки за такива терени. Препоръчвам Крокс. Да има къде ви дърне пепелянка. Ето тук ще. Ето тук сме. Тук вече пробихме. Хайде, сега пожелайте ни успех, набийте поне някакви лайкове, че ни изпоядоха паяците. Да имаме късмета да хванеме нещо. Само ме стресна, брат. Помислих си, че е голема, ма не. Само ме оплаши. Ма не бе, силен има и удар. Ей, не трябваше да го пускам тука да плаши другите. Първо кефалите, после почваме и сомчетата. Удари ли? Фана ли го? Браво бе, тигър. А? Кефалюк? Браво. Я да го видя. Какво метеш? Метеорка. На метеорката голяма и то голяма. Голямата. Си пред за разпер. Или. Аз то минах през толкова паяци. Ей, на мен нещо ми свали силикона. Я да ги видя какви са костурите. Браво, бе. Ей, как си му зашил тройката? Ма то е спортен костурец. Да. Back in the game. Върнахме се. То е топа. Пак ли бе? Да, там са, те са там. Костури ли бе? Да, не е костура бе, кефал бе. Кефалче. Ще направим специален Twitch Fishing Box от този излет. На какво ти удари? До рюки, имаме риджи, имаме блесна на Savage Gear Grub Spinner. Метеора 65 ли беше? 65. И Метеора 60-ката мисля, че беше. Да. И Метеора ще стане страшна кутия. Пишеме я микс за костури, кефали и още какво хванахме? Нищо. Само костури и кефали. Айде сега да издъниме и някое суме или разпер. И клатушка Golden Catch. Без значение дали ще извадим рибата. А има хубави тласци, бе. Не, беше на живо. Аз първият удар го пропуснах. Абе брат, това на аз ще мога да е сомче, бе. Ами чакай, проглътвам това. Да, не се бие като кефо. Май суме, братле. Май суме. Представиш, залагам на сом, така ми бие. Нищо, че е малко. Значи кефа ни е супер голям. Да, гледай, бе, брат. О, не! Не, бут. Тук е мама. Тук е мама кефалка. Викам бие като... Биг бут на Golden Catch клатушката. Гледай да не те изпъне, брат. Той е бутус. Майко, добре, че изпуснах първия малкия. Изпуснах първия малкия кефал хора. И ми удари големия на добро. Golden Catch. О, на бати буцанина. Аз това си викам, брат. Брат, това е как... плюс от 2 кила, бе. Не, 2 кила, ама е хубава риба. Нещо като рибар, сега трябва да преувеличавам. Така, бе, толкова е, 2. Като рибар, бе. Гледай как е взел хубаво. Супер. Хора, няма такъв кеф. Удари на Golden Catch-а. Това къв модел е, ще го разберем малко по-късно. Мисля, че беше Golden Catch Moon. Добавяме в кутията. Чинг-чинг. Много хубава трофейна кефалуга.
тунджарска кефалуга. Удари мега зверски, бореше се на тласъци. Помежду другото, наистина си помислих, че това е сомче и се зарадвах адски много. Хайде сега да го премериме. Пишете долу в коментарите колко е според вас. 20 см, 30 см, 40 см или 50. То си е малко кефалозавър, че 45 см е. Е, тук е 30, 35 и 45 см риба. Ето я при мамката, на която удари. На Golden Catch, 8 грамовата, така че да знаем какво да сложим в кутията. Ей, айде обратно в тунджа, чай, че то е умекнал. А, има признаци на живот, ще тръгне. Ще тръгне. Дръпнах от под дървот, мой да е костурч или некое дребно кефале. Аре бе, искам костуре и аз. Не, няма радост за мен, кефал. Обаче глед, трите жила, батко. А? Спадането ли? О, кефалюч. Е, сега вкарваш нова примамка в кутията. Нова примамка, купиш ти си на Севича. Спинерч. Спинера. Давай да, да документираме. О, и то е лъпнало мъжката, трите. Честата смяна на примамки води до успеха. Понякога една смяна на примамка може да ви докара такъв трофеен кефал, както на мен. Сложих клатушката, преди това въртях филине, воблери, въртележки. Сложих клатушката, два удара на една проводка и втората беше топ риба. Ай! Продължавам да ги разбивам на тая клатушка. Хванах оклея и викам, бе, какво се оплете тая клатушка? Принципно върви добре, а то оклеях топ в устата. В устата го е взел. Деца, вика, намерихме вира майка. Няма празно мятане. Може оклей да е, ама ще се фане. Добавяме и въртележка Мепс към кутията. Ако някой от примамките не ви кефи или вече имате такава, може да напишете в коментар към поръчката. Може ли без тази или може да ми добавите още нещо. Така че винаги може да махнете някоя примамка или да добавите. Ако имате някоя примамка, която се повтаря от тази кутия, може преспокойно да я извадите или да напишете коментар в поръчката или като ви се обадим, ние ви звъним при всяка поръчка, да кажете тази и тази, не я искам, но другите ми ги служете. Продължаваме риболо. Е, днеска малко ли паяци минаха, махай, махай, вей, вей. Сега отиваме да търсиме още едно ново място. Тук се оказа перфектно, но спре да кълвена, бодохме каквото можахме да набудеме и извадихме трофейната риба на вира, кефала. Дали ще има още? Надявам се да хванеме някое суме или някое разперче. Е, това ми е на мене гола за днес. Деца, вика и костурче да хвана, но нещо различно от кефал. Колегата костурите ги сцепи, 4-5 костура на дъни. Ето още легла на прасета. Тук закриваме сезона, ето какво отхванеме и това ще... Намерихме го. Топа на топовете. Сянка, баш на време сме дошли. Е, тук трябва да се внимава вече. Тая конструкция. Охо, барут. Ай сега тихо да видим дали ще фанем. Уникалното място, а дори нямаме подгонване или дори малък удар нямаме от кефалче. Поне, ако не разпер, а тук само това е място. И то викаш, това е топа. Нема, нема никой вкъщи. Е, ти един такъв да си тестваш. Ела, вземи. Кой ти е, брат? То е стока, мислих да ловим сомчета. Ти кранче? Да, бе. На хард ти райс един кранк. О! Добре, брат, мерси. И туп. Е, вземи е то да си имаш инзъм. Е, за пъстърви и разтвери. Не, бе, вземи. Е, не, не, едно. Какво те правиш? Едно риджи, бе. Едно риджи, бе. Не мога да нямаш риджи. Аз имам, но това само, флат, че, само че е голям. Риджи 90-ка. Ема няма да имаш и малък. Ти гледам, че ти е бързите ловиш. Молим, молим. Явно рибите са излезли. Тежка обедна почивка и не успяхме да хванем нищо. Даже нямахме удар и подгонване. Дори малките тъпи кефали не гонеха тука. Каквото и да им подадеме. Това беше, ако видеото ви е харесало, абонирайте се и вижте следващите видеа, а вижте и това от миналата година, когато тук ни завари една ромка. Ако съм грабнал интереса ви, долу линк в описанието или ето тук горе. Ай! Има ли? Има ли риби?
Ето как се прави вир за скобар. Туичери, пред магазина има ремонт и главният вход е запушен. Сега ще проследим Боби с неговата кола да ви покаже шортката. Стигате много по-лесно до магазина и винаги ще има къде да паркирате, дори и да дойдете с пир в Twitch Fishing. Хайде сега тръгваме да следиме Бобката. Както виждате, продължавате по Тодор Каблешков. Подминавате Лидъл. Подминавате DM. След което не сбивате, продължавате още малко направо. Оп, тук леко го изпуснах. Стигате до кофите, след което биете 10. И както виждате, тук вече има огромен паркинг. Един, след това има огромен втори паркинг. И се озовавате на сградата точно пред магазина тук при нас. Така че заповядайте с мен. Толкова е лесно и просто. Приятно пазаруване!